Какво се случва, когато използваме термофет Burn Gel? След като нанесем крема в проблемната зона, започва мигновено загряващо действие, което води до термогенеза. Тази термогенеза започва да изкарва водата от клетката. А много пъти при много дами целулита или пък водната задръжка, която са направили в дадена област на тялото, е просто от излишна вода, която трябва да премахнат на момента. Какво се случва? Съответно, резултатите са мигновени. Кожата започва да прави дренажен ефект и водата се премахва. При употреба на термофет Burn Gel в порядъка на 3 седмици вече се виждат видими резултати. Вече има много жени, които свалиха 3 см от обиколката си само за един месец употреба. Продуктът наистина много работи, което изключително много ме радва. А пък ако се комбинира с малко активност някаква и с осъзнато хранене, повярвайте ми, ще забравите за целулита и за излишните килограми много бързо.